правителство да изготви и внесе в Народното събрание проекто бюджет за следващата година, вместо да удължава действието на сегашния и през първите три месеца на 2023 година. Около това становище се обединиха на среща в парламента от Продължаваме промяната, КТ Подкрепа и КНСБ, в рамките на консултациите, които провежда втората по големина политическа сила. Двата синдиката поискаха увеличаване на минималната работна заплата от следващата година с 50 на 100 спрямо средната или от 710 на 860 лева. От Продължаваме промяната се съгласиха с това искане. Съпредседателят на партията Асен Василев подчерта, че подобно предложение залегнало в техните приоритети. Според него прогнозите на Министерството на финансите са силно консервативни и не отразяват реалната финансово-икономическа картина в страната. Той подчерта, че техният анализ показва ръст на брутния вътрешен продукт от 4 на 100 вместо 2,9 на 100, който е прогнозиран от Министерството на финансите, предаде БНТ1. БСП попита главния прокурор Иван Гешев какво е станало с разследването на стрежа на оградата на българо-турската граница. Лидера на партията Корнелия Нинова припомни, че преди 5 години левицата е сезирала предишния главен прокурор Сотир Цацаров за нарушение и злоупотреби. Последната информация, с която разполагате, от феврари миналата година, когато Гешев ги информирал, че е образувано досъдебно производство. Нинова заяви, че от 2017 година до 2022 година нищо не е разкрито, въпреки очевидните факти за законно нарушение, за платени суми и за неисправни съоръжения. Тя определи изслушването на министър Иван Демерджиев, цитирам, като безплодно. Проблемите няма да се решат, докато в основата им стои корупцията, каза Нинова. Иран създаде хиперзвукова балистична ракета. Ръководителя на космическото командване към Революционната гвардия съобщи, че новата ракета развива висока скорост, може да маневрира в и извън атмосферата и ще противодейства на усъвършенстваните противоракетни системи на врага. Новината вероятно ще засили опасенията относно ракетния потенциал на Иран. Миналата седмица страната съобщи, че е тествала първата си тристепенна космическа ракета-носител КМ-100, която ще може да извежда сателит с тегло 80 кг в орбита на 500 км височина от земната повърхност. Растежа на потребителските цени в Съединените щати на годишна база се забави през октомври по-рязко от очакваното до 7,7 на 100 от 8,2 на 100. Това показва с последните данни на Департамента по труда. Въпреки това инфлацията остава достатъчно висока, за да се запази политиката на Федералния резерв на по-нататъчно повишаване на лихвите, но вероятно не толкова агресивно. През юни годишната инфлация в Съединените щати скочи до 40 годишен връх от 9,1 на 100. Българската спортистка Изабела Шиникова отпадна във втория кръг на сингъл на турнира по тенис на твърда настилка в Египет, който е с награден фонд от 25 000 долара. Поставената под номер 7 българка бе отстранена от Саванкаев Мананчай от Тайланд с 1-6-3-6 за 73 минути игра. Утре ще е предимно облачно. До края на деня дъжд ще завали и в крайните югоизточни райони, а по-значителни количества ще има главно в централните северни райони. До вечерта вятъра ще се обърне от северо-исток, а в източна България ще е предимно умерен. С него ще започне да нахлува хладен въздух. Максималните температури ще се понижат и ще бъдат между 11 и 16 градуса, София около 10 градуса. Пътищата от републиканската пътна мрежа са проходими. Възстановено е движението на автомагистрала Тракия при 145 км в посока София. Там временно движението се извършваше в изпреварващата лента, поради аварирал тежкотоварен автомобил. На автомагистрала Хемус движението в посока Варна при 20 км се осъществява в една лента поради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Ограничена активната лента, като движението се извършва в
изпреварваща съм. На автомагистрала Струма движението в участъка при 24-ти километър в посока граничен пункт Кулата се осъществява в една лента поради ремонт в средната разделителна ивица. Ограничено е движението в изпреварващата лента, като то се осъществява в активната. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. Движението по пътя Видин-Монтана между 3 и 9 км се извършва с повишено внимание поради стеснение на една от лентите за движение заради модернизацията на път Е79 Видин-Ботевград. Бъдете внимателни! Най-големите хитове в рока.